само да се подават. Нямаме поднеш. Ще трябва спаване! Тичай! Няма спаване, златно си на този вратарче. Оттам. Не, стой там. Вътре е врата. Прецакам. А що изкара? Гати бъкчето. Биби. Не трябва съм ви... Наша ли е топката? Само след една метача. Сега вратари както е извън. Ще не боли врата. Главичка! Задна ножица. Няма стане самич. Ти си топката, не е честно. Ти си срам памперс. Не си срам. Не, няма да ме пипаш. Не, няма към вратата. Ще препълниш и ходиш в болница. Гази пич! Видяхте ли? Вау! Казах ми. Карате вероятни голови. Какъв я гол караха? Без дори се потрудят да дишат. Ние хора сме го пик. Изпълши болница. Подаваш му. Всяко не изкараш 6. Само не се изпоръка на вратаря. Шута му. Мой там. Как точно ще ти топката, видяхте ли? Майко. Едно не завършено. Това не е честно. Не е честно. Те ми пречат. Ще трябва да преба. Само сега се пипна вратария. Не имаш право. Шути едно там. Те свобода. И сега време за странична ножица. Видяхте го? Пробвахме се. Неуспешно чаква. Че сте нагли. И сега няма никой в защита. Що не тръгнеш, бе? Що не тръгнеш? Честито. Загубихме. Не. Ох, тръгнеш. Знам, че е свалят от точката. Well, he needs to be hitting the target from that distance. Extra time and penalties must surely be on the players' minds now. Not long to go till the 90 minutes is up. They've won the ball back again. Striker's ball. Имам 2 минути за да изкарам. Надали ще бъде толкова трудно. Вече се изнервям. Макар че съм се обещал. Супер ще стане за това. Тичай! Само вратаря да си. Goalkeeper's ball, well taken. Так, бомбич. Кефи ме гласът. Хопца! Хора, това е невероятно! Гледай се, тата. Гледай. Вау, хора! Гледайте! Гледай сега. Задна ножица. Гледай. Чакай. Оп. Чакай. И гледай. Много си добър, бе, тата. Чакай, гледай. Сега какво става тук? Прескача вратари. И гол. Майко мила! Това е невероятно! Хора, нека приключваме с този матч. Най-накрая ги смачкаме тия. Невероятен гол, дори баща ми го призна, който е футболист. What? Никога не съм вкарал такъв гол и си осъществих мечтата. Ето,
Осъществих си мечтата. Майко, първият ми такъв интересен гол. Well intercepted. Това дори си го запази това видео. Defenders are looking to the assistant for the flag stays down. О, бошке, ням. Печелим ли? 15 minutes left to avoid the dreaded penalty shootout. Майко, това го отнесе в лицето. Sends it forward. Още не го. And that's well wide. Гати интересния гол. Не, няма да е истина. Са пореден такъв прецелец. What the hell? Oh, determined. And they get it away. За пак! Абе, This time he's казах right. He's well offside. He was offside by some distance. Let's have a look at that one again. За пак? Не! Апа. Мърда. Oh, and dispossessed there. Sends it forward. Прекалено си имаш. Видя ли го? Oh, good catch by the keeper. А той певец как се казва? Който го прави? Защото има много як глас. Бомбичка. Ще хвърлят бомбите. Sanchez. Ау, тук ми изкараха. Ще трябва вече да взимам по-големи мерки. Sanchez shoots. Close. Oh, Not this is close even enough. shit, isn't It'll be it? interesting to see how close that actually was. It looked like it was going in. And there's the final whistle. It ends 2-1 today. Great performance by this player. Да, да. О, дано сега да играем за купата. Хора, последни матч, извинявайте. Задна ножица. Уникално. Напишете долу в коментарите, дайте палец, ако ви харесал този гол. Се абонирайте за канала, ако искате. Аз нямам проблеми, не се абонирайте, абонирайте се. Аз нямам проблеми. И тук имаш червен картон. Значи аз тебе. Мачкаме ли хора? Традиционното синьо. Как виска. Кърта ми хора, давайте. What can we expect here today? Moving down the flanks here, past inside. Well, Къде? oh, determined challenge there. He goes to goal. The manager will be really pleased with finishing like that. Задна Will do ножица. so. The first goal today. Great work from the player there. And they'll be hoping to get more. That could be a really important goal in this football match. Who knows? Good intercept. goal. Well taken by the goalkeeper. He chooses to throw this one out. Гледайте кой е майстор. Good interception. Is this a goal? The best effort there. Let's take another look at that effort on goal. Дай по-бързо времето. Глава. Но ти майче нещо си заспал, бац. Баца, Пенчо, няма ходиш към Oh, врата. that could be painful. Това боли. Си направи автогол. Oh, that's confident Аре, goalkeeping стреляй, there. не махай. Знам, че жена ти в публиката, ма. Бац, пича съм. Само излиза топката напред. Роналдо! Изстрел далеч! Well, the Града! keeper was well beaten. The striker was looking forward to that. Team swap possession again. Oh, to the subject. Well off target. Grada! Let's take another look at that. Луцкаста. Глава! That's lofted upfield. Yes. And here's a chance. And Goal! he's well offside. Боксинг. Са главичка. Нямаше главичка. He read that one absolutely perfect. София. И само Гърция. Не! Само вратаря да е барна топката. Oh, well timed. Oh, that's Corner, well corner. over. Let's have a look at that one again. Корнер. Корнер, той си дай спокойно. Няма как и така тупна топката. Сега ако тази главичка е вълшебна.
Прекалено много искам. Is this the moment? О, айде. Let's see that again. Обичам така престо и земята. Hoisted Са пак upfield now. заднъжда. Твърде късно. He read that one. Absolutely. Gets the shot in. Oh, that's well over. Let's take another look at that effort on your official has indicated 1 minute stoppage time. Не барам куче. Барам ги. О, вац пичо. They've won it back. Само подтава някъде за втора задна ножица. The striker was looking forward to that. And it's with the captain. They've won it back. And he's given possession away in a dangerous place. What a well-timed tackle. It's half-time. All the bitches. Hello, bitches. We're back underway for the second half in this enthralling game. He showed a bit Майко, too much to the 28 opposition секунди. there. Това е рекорд за His мен. team look eager for more goals. It's looking like he goes for goal. Good block there. And that's gone out for a corner. Давай, не ми пука. Ма там ще ходите, не аз сам. Къде? Тич! А какво? Аз дори не разбрах какво стана. Not a good tackle at all. Can they make it count? Сега представете да изкарам. Маля, аз верно се прецаках. Това беше бъг вече. Нямаме хем късмет, хем. Oh, that could be painful. Той дори не падна. Looks like the opposition possible trying to get back into the game. Излиза напред. There. Силен шот. Sends it Ау, forward. това не искам да го отнеса. He showed a bit too much to the opposition there. Сега той излиза. Oh, that was Няма close. засада. Shoots. Shoot. Saved by the keeper. Аз понякога му викам на шега. Шут. Как се казва шут. Шут. Аз му викам какво е това шут. Окончателно, нали, аз не разбирам. Hoisted upfield Сега now. задна ножица. Писа. He has a go. Oh, he's well offside. Това е най-добре. Гледам верно най-добре. Кога се скачам? Oh, he's well offside. Offside by some distance. Let's have a look at that one again. Hoisted upfield now. Чай! Мощно коне! И раз Pulls the trigger, and the keeper really glad that wasn't on target. I'm not sure he'd have got to that. малко ще му повярвам този гол. И аз така. Гола! Sends it forward. Прекалено силно ще сега се гледа. Easy for the goalkeeper there. Да. Да, така. Сега глава. Sends it forward. Задна ножица. Пак твърдо закъсняла. They have the ball again. Good interception. Sends Да, it forward. понякога. That's well off target. They're holding on to maximum points. О, в 31. Боже, аз този клип трябва да завършим с този матч. Сори, печали. Sends it long. Сега вече задна ножица. And he's definite offside there, Мазакутия no задна question. ножица. Official has indicated 3 minutes of stoppage time. Сори, ако има закупата, примерно. Само може да те рентрираш назад. Oh, Аз си dispossessed подадах there. нарочно. Не е нарочно. И това докато отиде в ръката. Full time here. No doubt in my mind with the... Не. Хора, бай с този клип.